Есента е сезона, в който всичко е много вкусно. Представете си, онази хубава дъбова гора и някъде прекрасните, изумителните манантарки. Е как, веднага каниме тази звезда на сезона и Роската я превръща в едно изумително ризото. А Стефи, знаете ли какво е това кекс? Финансие? Не, вие не знаете. Тогава се наслаждавайте. Те двамата ще ви пренесат в един много по-вкусен свят. В рубриката ни звездата на сезона Росен ще приготви ризото с гъби, но толкова майсторски, че да се почувствате на кратка италианска ваканция. Здравейте, уважаеми зрители! В днешния епизод ще видите две много вкусни рецепти. Аз ще направя една интерпретация, един вариант по-скоро на ризото с гъби. Много бърза, лесна и вкусна рецепта. Ще видите каква ще е малката разлика в приготвянето на това ризото. А пък Стефани ще ви кажа по-в края какво ще сготви тя. Така, гъбено ризото с малко бекон. Това е тотален аламинут. Ризотото с гъби е хем изящно, хем доста семпло ястие. Най-различни варианти има. Без да губя време, след малко ще ви приказвам повече, искам да си направя един бърз гъбен бульон, който да използвам. Едно от най-важните неща за ризотото въобще, това е бульона. За да направя такъв бульон, тук имам гореща вода в каната и съм си приготвил няколко парченца суха манатарка, която не само ще направя бульон, ами не случайно я нарязвам по този начин, за да мога в последствие да използвам и нея в ризотото, защото няма смисъл просто да направя бульон и гъбата да я изхвърля, ами напротив, ще използвам и бульона, и вече хидратиралата се манатарка. Хубаво е, за да се получи този бульон, водата да е максимално гореща, може и да я кипнете за 2-3 минути, но виждате как много бързо се отцветява. Манатарката се напомпва от своя страна с вода, омеква и може спокойно да бъде вложена в ризотото в един по-късен етап. И така, какво друго ще използвам? Пушен бекон или както аз съм си взел тук, това е топло пушена флейка. Тя е мазничка, както виждате. Горе-долу количеството на мазнинката и на месото е 1:1. Режа ето такива купчета, горе-долу като големина картофите за мусака. Най-лесно, за да придобиете представа, тъй като ще направя около 200 грама ризото или иначе казано това са две порции. Количеството на бекона можете да го прецените сами, може би 30-40 грама за порция е абсолютно достатъчно. Какво ще направя с този бекон? Ще го запържа, за да овкуся мазнината, в която ще запържа останалите продукти. Сега ще видите. Пускам тигана леко да загрее. Добре загрят тиган. Абсолютно сух, за да използвам мазнината на бекона. Разбира се, приготвил съм си масълце, което ще сложа в един по-късен етап. Най-накрая за монтиране на ризотото. Неведнъж сме ви показвали тази техника. Защо? Защото по този начин ризотото става кремообразно, става много вкусно, а и няма какво да се лъжим. Гъбите обичат маслото и маслото обича гъбите. Но вижте, този бекон има достатъчно мазнинка, която леко трябва да се намали вече огъня, за да може равномерно да се стопи. Оставям много натихо,
тъй като бързо се запържи, натихо да продължава да се запържва. Аз през това време ще си нарежа малко лук и чесън. Тази рецепта можете да я направите и с шалот. Той е много нежен лук. Можете да сложите и червен, но не ви препоръчвам, защото той ще промени цвета на ризотото. Затова аз даже ще сложа по-малко от половин глава, средно голяма, някъде около една четвърт, защото, както споменах, правя две порции ризотто. Ето толкова е достатъчно. А чесъна 3-4 скилитки също биха били идеални. Нарязвам и него наситно. И докато го правя, бекона е готов. Погледнете колко красиво е запържен. С подходяща лъжица, колкото мога го отцеждам, за да остане вкусната мазнина в тигана. Както видяхте, не съм слагал нищо друго. Нито зехтин, нито олио. А бекона, придобил такъв цвят, можете да го прибавите най-накрая в ризотото, заедно с маслото, например. Но това ще го видите след малко. Леко загрят тиган. Слагам вътре нарязания лук и чесъна, за да ги запържа леко и да обера всичко вкусно полепнало по дъното на тигана. Нека температурата бъде доста ниска, защото в противен случай много бързо ще прегорят. Какви гъби съм избрал? Свежи, бели печурки, тъй като са най-масови и най-достъпни. И съм взел едни много свежи кладници, които не са така израснали, с по-дебели пънчета. Те също станаха доста масови гъби. Има ги навсякъде и като цена, мога да кажа, че са доста достъпни. Но това ризото можете да го направите с всякакви гъби. Важна е технологията, важно е да имате бульон, важно е да следвате основните стъпки, които ще ви покажа днес. И е важно да използвате правилния ориз. Има и български оризи, които приготвени по начина на приготвяне на ризотото, а именно запържване в мазнина, след това гасене с някакъв алкохол. Не е задължително, разбира се. Най-често за гъбеното ризото се използва бяло вино или розе. И след което прибавяне на части бульон. Някъде около 20 минути, докато ориза стане с нужната консистенция. Леко ал денте. Така че ако не използвате италиански ориз, може и български от тези по-едрите, но все пак ще има разлика. Няма да е типичното италианско ризото. Така, нарязани на дребно гъбите, ги слагам при леко златистия лук и чесън. Стана много красив, почти се стопи. Леко усилвам огъня, за да мога да запържа и гъбите. Okay.
запържвайки ги, слагам вътре и свежи листенца от мащерка. И както ви споменах, гасенето на запържените основни продукти с вино е важно, но тъй като аз ще слагам няколко парфюма тук, образно казано, няколко аромата, виното ще го пропусна. Имам лук, чесън, чудесни гъби, много нежни, не толкова силни като вкус. Имам мащерка, маслото, което ще сложа най-накрая, бекон също. Не го запържих в началото и дава един страхотен интензивен вкус. И нещо друго, което ще сложа, за да стане ризотото по-изискано, дори когато го правим с най-тривиалните печурки, това е една чайна лъжичка ми трябва за ризотото. Това е трюфелово олио. С него не се готви. То е буквално за подправка, за парфюм на, да речем, на хубаво картофено пюре, на яйца, на едно ето такова ризото и на куп други неща може да се сложи. Много е ароматно и се слага най-накрая. Аз ще сложа буквално една чайна лъжичка от него, заедно с масълцето и този вкус ще изгрее. И така, смятам, че гъбите до тук са абсолютно готови. Тъй като ще бъде грешно, ако в този момент сложа вътре юриза. Затова аз съм решил да готвя в един тиган. Правя ето така. Гъбите, лука, чесъна и мащерката ги прехвърлям в още една купичка, както направих с бекона. Леко забърсвам тигана, не за друго, а за да не прегорят тези частици, които остават вътре. Ето така. Връщам го на котлона. Наливам малко зехтин, за да не стане прекалено много мазнина. Половин супена лъжица. И показвали сме варианти с миене на ориза и варианти, в които не се мие. Аз в днешния епизод няма да мия ориза. Италианците много рядко го правят. Знаете, че моя колега Ути на 100% винаги измива ориза поне в 3-4 води, за да падне нишестето. Не е грешен и единия, и другия вариант. Ако искате да ви са ви по-чисти зранцата, да нямате толкова кашеста структура на ризотото, измийте го няколко пъти. Можете да го измиете само веднъж. Аз ще го направя абсолютно в традиционен италиански стил. Изобщо няма да го мия. Слагам го в малко зехтин, намалявам огъня и с внимателно бъркане го запържвам за кратко. В момента, в който усетите, че започне да лепне ориза, няма нужда много да го тормозите и запържвате, защото ще стане много чуплив. Сега е момента да налеете бульон, за да стопирате запържването. Наливам още малко. Вижте какъв цвят е придобил той. И наливам по 50, по 100 мл. Изчаквам да заври, да закъкри и ориза да дръпне бульона, след което наливам още и още, така в рамките на около между 15 и 20 минути трябва да пробвате ориза. В един етап от готвенето можете да прибавите гъбите. Аз ще ги сложа след около 6-7 минутки, за да могат хубаво да се поготвят вътре и да пуснат всички вкусове в ориза. Така че след около 5-6 минути ще сложа гъбите, лука и чесъна. А сега тих огън, добавяне на бульон и внимателно бъркане. We'll be right back.
И последните капки бульон. Мога да кажа, че ризотото е абсолютно готово. Слагам бекона. Разбърквам. Сега малко солчица и черно пиперче. Гъбите и въобще гъбеното ризото се нуждаят от черен пипер. Лично за мен много му отива да има лек пърлив вкус на езика. И накрая обещаните три неща. Една чайна лъжичка трюфел олио. Малко масло, по възможност студено, за да монтираме ризотото и то да стане кремообразно. Ето така нежно разбърквам, за да се разтопи навсякъде. И накрая едно такова ризото не може без малко твърдо сирене, в случая пармеджано. Малко или повече, сложете толкова, колкото прецените сами. Разбира се, че с повече става по-вкусно. Ето така. Разбърквам. И съм готов да сервирам. Последната най-важна стъпка при ризотото е да го сервирате веднага, докато е горещо. И отгоре още малко пармеджано за красота. Ето така на люспи. Ама че вкусно мирише. Аромат, който сближава. Имаше едно време, като малък си спомним една такава реклама. Този аромат може да сближи и най-големите врагове, поне според мен. О, да, сигурен съм. Това беше моята рецепта за едно ризото с гъби и малко бекон. Сега останете с френска класика, приготвена от Стефани. Един кейк с боровинки, наречен със звучното име финансие. Сега ред на Стефани, чиято рецепта идва от Франция и носи изисканото име финансие. Богат на масло и бадеми кейк, който ще допълним с сочни сини боровинки. Вижте рецептата. Днес съм избрала да приготвя за вас отново един класически десерт, който датира от преди 400 години, приготвян от монахини във Франция. Той се казва финансие. Много известно, това е домашен сладкиш, кекс, който е с много богат вкус на масло и бадеми, обикновено се приготвя в формичка, която е продълговата, в случая в силиконова форма. Аз имам ето тези двете, между които мога да си избера къде да го приготвя. Бихте могли да го направите дори като кекс, но все пак нека запазим класиката на това финансие, то е именно да е малко като мъфинче. Започвам с пудра захар. Казах ви, че финансието е доста фин десерт, затова не използваме кристална захар, именно пудра захар. Богат вкус на масло, виждате колко голямо количество масло ще добавя. Разбиваме съответно до хомогенизиране или иначе казано до побеляване и ще добавим яйцата. Обикновено така става, когато разбиваме пудра захар или брашно и масло, мъничко цапаме, но пък резултата накрая ще е един наистина много вкусен десерт. И тук трябва да сме малко по-внимателни. Маслото е на стайна температура, но въпреки всичко трябва да му отделим внимание, за да може да се получи един вид крем. След като сместа е хомогенна, добавям яйчицата. Разбивам отново и след което преминавам към сухите съставки.
Понякога може и да ставам досадна, но всеки път, когато разбивате масло, яйца и захар, ви предупреждавам, че двете смеси се пресичат, не стават хомогенни, но при добавянето на всички сухи, съответно, сместа си връща първоначалния гладък вид. Бадемово брашно. И тъй като финансието обикновено е правоъгълно кексче, затова използвам бак пулвер и в никакъв случай сода, за да запазя неговата равна форма. Сместа е готова, добавям лимонова коричка. Винаги е добра комбинация за печива, също и за боровинките. Много добре си партнират двата вкуса. Малко свежест, малко аромат. Внимаваме да не настържим бялата част, за да не започне да пучи. И слагам боровинките цели. Класическата рецепта е обикновено с пресни по-месести плодове. Какво имам предвид, когато го казвам? Можете да изберете сини сливи, праскови, кайси. Нещо, което е с по-плътна структура, за да не се разкашка самото тесто при печенето. Тъй като съм избрала тази силиконова формичка за печене, ще е доста трудно с лъжичка или на ръка да напълня формичките. Затова отново ще си помогна с пош. За тези, които нямат вкъщи, винаги можете да излезете да си купите. Все по-популярно е. Хората все повече започват да готвят вкъщи. По магазините за домашни потреби и стоки продават такива, които са еднократни. И те вършат чудесна работа и много улесняват. Започвам да пълня формичките. Като, разбира се, това е печиво. Излиза буква, затова няма да пълня догоре. Поръсвам с филиран бадем за още повече разкош. Винаги може да ползвате някои от рецептите да се отклоните от класиката, в случая бадемово брашно. Ако на вас ви хареса, може да ползвате брашно от лешници и да направите нещо по-различно от първоначалната рецепта. Можете да ползвате лешници за отгоре, орехи, каквото на вас ви харесва. Аз ви показвам абсолютната френска класика. Вкарвам във фурната на 180 градуса за около 20-25 минути и след това ще ви покажа как изглеждат финансие кекчетата. Виждате как изглеждат кекчетата, прекрасни са и именно и заради формата изглеждат още по-впечатляващи. Повярвайте ми, на вкус са изключително невероятни, много наситени, много масло, много бадеми разкош. И естествено за финален штрих върху тези финансиета, какво друго освен мъничко пудра захар. Приготвих ви кейк финансие с пресни боровинки. Опитайте вкъщи, няма да съжалявате. До скоро и до нови срещи! В днешния епизод на Бързо, лесно, вкусно видяхте ризото с гъби, мащерка и бекон, което надградихме с аромати и майсторство за съвършен краен резултат. Както и нежен кейк с бадеми и боровинки, наречен финансие. Перфектен за закуска през уикенда. Тези, както и много други рецепти, може да откриете на страницата на Бързо, лесно, вкусно в сайта на БНТ, Инстаграм и Фейсбук.